хора! Имам 35 героя, преди се виждали, че имам 30. И имах 30 след това. Но изчакай. Извинете, че прекъснах видеото, просто някой ми просто баща ми замълна. Да продължаваме. Така, това ми е новия скин, само да ви кажем. Сега забирам за ето този, не знам как казва. После ще събираме за това момиче. И по-нататък ще ви изиде. Ето този, много го искам. Ето. What? И после ще... Айде да почваме. Последните начални за тока-пук. I could do this if I wanted to. Няма да ви дам. Don't touch the scar. Може. So awesome. Силен като пърстебосено кифте. Сега съм такле, затова всички избити. Да, то се знае. Направим. Вижте колко купи имам, вау. Много се знам, да. Buzz Lightyear at your service. Чоколade. Я да видим това момче колко. Много е сладко. Къде? Кое е сладко? Айде да... Чакайте. Ох. Айде сега да го пробваме. Ако видите защо ви е това, просто за сега се правя, че го пробвам. Майката сестра. Сега ще ги се мажа. Коха. Вижте колко е готино. Ла. Супер готино. What? Can't believe I have to do this. What problem? Значи, много са силни тия. Ай, то това мога. Айде, бета. Това се оправява. Сега тия са някои така прави. Ето.
И малко точно. Да стана. Хора, последите ме за тока блока или за Brawl Stars. Трета част. Това за Brawl Stars. Втора част тока блока. Чао!